Знам, че датите вече са ти обявени за турнето. О, да, най-лесно е... И албума, който предстои, той ще бъде ли част от това турне? Албум ще се появи преди турнето със сигурност. Част от новите парчета ще бъдат изпълнявани на турнето, както и всички любими песни на хората. Не помна дати, знам, че през юли започват концертите. И свършват ноември ли? И свършват ноември в Арена София. Това е много важно. През ноември в Арена София. Ако напишете Любо Киров ново турне 24-та година, всичко ще ви стане ясно. Много ти благодаря.